Здравейте хора, аз съм Криско98 и днес ще ви покажа един много готин трик в Майнкрафт. И съм с скин Алекс, Супер Пауърс. Хора, познайте, спавно умею до село. Life is happy, бе. Добре, и така, нека да ви покажа много якия трик. Първо, слагате ето това блокче, където искате. После, от всичките му страни, слагате редстоун торчове. Ето така. После правите ето така. Това го щупвате, нали? Оп. Извинете ме. Оле, защо ми полагва, бе? Окей. Сега нека да го довършиме. Спря да ми лаги. Така. Аре, бе! Значи, така. И сега, след като сте направили ето тази форма, в смисъл прилича на иконката на Roblox, само че ако я погледнем от страни някакси, нали, тук трябва всичкото да е с редстоун торчовете. Абе, да ме правите нещо като паница замъче отдолу с редстоун торчове. И сега е най-якото. Слагате вратите. Най-якото. Да, точно така. Най-якото. Така, слагате вратите. На база, че с този редстоун, ако го поставя тук, тези врати ще поудеят. Ще видим след 3. Няма да чакам! Окей, дами и господа. Вратите, както виждате, поудяха. Смисъл се до генератор да ток, представете си. Може тук да има табела. Окей, защо налагва? Табела с генератор на ток. Тоест, ето така. И вижте как редстоун торчовете премигват само. Уау, какъв е този лак! Окей, хора, пишете ако знаете този трик в коментарите. Пък ако не знаете, лекнете. Или пък просто напишете долу в коментарите клипа. Аз бях Криско98 и Хей, Вилиджър, знаеш ли, че носът ти е много красив?